Здравейте, скъпи приятели на науката и технологиите и добре дошли в нашия час. Казвам се Лиляна Николова и съм учител по роботика в 55-то средно училище Петко Каравелов в София на едни много специални ученици. Днес искам да ви заведа на едно вълнуващо пътешествие, което съчетава математика, програмиране и тайните на Вселената. Ще ви разкажа как превърнахме класната стая в миниатюрен ЦЕРН и как моите второкласници и третокласници станаха истински учени-следователи. Всеки ден влизам в класните стаи с огромно вдъхновение, защото знам, че заедно с тях ще отключим поредната врата към необятния свят на знанието – тетрадки, задачи на хартия, взиране в екрани. Често това не успява да запали искрата на любопитството. Аз вярвам, че ученето трябва да е приключение. Точно за това потърсих начин да направя тези сложни предмети осезаеми, забавни и свързани с реалния свят, при това без да използваме компютърни екрани. Открих перфектния инструмент, наши верни помощници в това приключение са образователните роботи Кубо. В ръцете на децата те се превръщат в мощни инструменти за учене, логика и креативност. Ако класната стая стане нашето собствено изследователско поле, където търсим математически частици, така се роди моята методика. Създадох специални ЦЕРН космически карти с различни нива на трудност, вдъхновени от реални постижения в историята на ЦЕРН. Всяка мисия е свързана с конкретно събитие от основаването на ЦЕРН през 1954 година, през създаването на World Wide Web до откриването на бозона на Хигс през 2012 г. С комплектите Кубо Мат ние не просто сглобяваме и програмираме, а решаваме проблеми, мислим критично и най-важното – учим докато се забавляваме. Наскоро се запитах, можем ли да използваме тези симпатични роботи, за да разберем някои от най-големите загадки на Вселената. Компактният мюонен соленоид. Експериментите Атлас и Алис в големия адронен колайдър са детектори, които работят като ултраскоростни камери. Всяка секунда те записват и анализират милиони събития чрез сложни математически алгоритми. Посещението ми там разкри една фундаментална истина. Математиката е езикът, на който е написана Вселената. Тези грандиозни детектори правят милиони снимки всяка секунда, заснемат сблъсъци между частици, които са невидими за човешкото око. Програмирането с Кубо е иновативен и революционен метод, защото децата го програмират не с код на екран, а като подреждат физически блокчета, наречени TED-TES. Представете си пъзъл, който оживява. Специалният комплект Кубо Мат добавя математически операции. Роботчето се движи по карта, прочита блокчетата и буквално изпълнява задачите за събиране, изваждане, умножение и деление, докато се движи. Но как да направим това още по-вълнуващо? Вдъхновението дойде от едно невероятно място ЦЕРН, Европейската организация за ядрени изследвания. По време на посещението си там осъзнах, че в основата на всички велики открития за Вселената стои математиката. Гигантските детектори като Атлас и CMS са като високоскоростни камери, които използват сложни алгоритми, за да видят невидимите частици. И тогава ми хрумна, ами ако нашите кубороботи се превърнат в детектори на числа? Ами ако нашите кубороботчета се превърнат в детектори на числа и частици? Ами ако всяка задача, която решаваме, не е просто упражнение по математика, а истинско научно откритие? Създадох специална образователна книжка. Книжката проследява хронология на велики открития на ЦЕРН и за всяко ключово събитие децата трябваше да програмират кубо-математическа мисия. Нека ви покажа как се случи всичко. Започнахме от самото начало, основаването на ЦЕРН.
Задачата на децата беше да програмират робота и да пресметнат разликата на числа, която е равна на 1954. Това не беше просто изваждане. Децата трябваше да планират решението, да мислят за последователността, да предвидят всеки ход. Вижте как съсредоточено работят, докато подреждат своите ТПС плочки за програмиране. Всяка плочка е стъпка към решението. След това скочихме напред във времето към една година, която промени света завинаги, 1989. Годината, в която в ЦЕРН се ражда World Wide Web. Да, точно така е интернетът, който използваме всеки ден. И който помага на хиляди потребители по света да споделят информация бързо и лесно. Кубо трябваше да свърже различни точки на картата, символизиращи компютри в мрежа, следвайки код. Децата трябваше да използват логически функции и цикли, за да създадат ефективна програма, точно както първите уеб протоколи са създадени, за да бъдат ефективни. Следващата ни спирка беше мащабен инженерен подвиг в строителството на големия дронен колайдер между 1998 и 2008 година. Това е най-големия в света 27 км пръстен под земята. Куба трябваше да изчисли годината на пускане на големия адронен колайдер. Те видяха как математиката стои в основата на строежа на нещо толкова грандиозно. И разбира се, стигнахме до кулминацията – годината на откриване на Хигс бозона. Божествената частица. Това откритие потвърди теорията как частиците имат маса. Децата работят в екипи. Всеки екип има свой робот-детектор, точно както в ЦЕРН има различни детектори, които търсят различни частици. Например, един отбор търси сини частици и решава задачи, свързани с тях, друг търси червени и така нататък. Беше невероятно да гледам как децата работят в екип, спорят, проверяват се един друг и накрая с радостни възгласи достигат до целта. Точно като истински учени. Те докосват блокчетата, подреждат ги, виждат как роботът изпълнява тяхната програма. Това тактилно, кинестетично учене ангажира едновременно ръцете, очите и ума, което води до много по-дълбоко и трайно разбиране. Целите ми са комплексни. В математиката затвърждаваме аритметиката, но и развиваме интуиция за числата. В програмирането децата се учат на алгоритмично мислене и дори на дебъгване как да намерят и поправят грешките си, защото грешките са просто част от научния процес, нали, но най-важни са възпитателните цели. Децата се учат да работят заедно, да бъдат прецизни, да не се отказват при първия провал. Виждам как в тях се заражда истинско научно любопитство и как математиката престава да бъде страшна. Накрая погледнахме и към бъдещето. Тайното послание е разкрито.
Сън е място, където учените търсят отговори на най-големите въпроси. Как е започнало всичко, как произлязла Вселената, от какво е направена материята и как можем да използваме знанието, за да направим света по-добър. Всички велики открития в ЦЕРН от създаването на интернет до откритията, които тепърва ще дойдат, започват с въпроса «Ами ако?». Математиката се превръща в мощен инструмент за откриване на тайните на света. Резултатите са невероятни. Учениците са ангажирани, мотивирани и щастливи. Урокът показа как STEM и роботиката могат да обединят математика, технологии и наука в едно цялостно и вълнуващо изживяване, което вдъхновява младите умове да мечтаят смело. Те не просто решават задачи, те извършват научни мисии. Те виждат смисъла за числата и командите. И най-важното, изграждат положително отношение към STEM науките. Децата трябваше сами да измислят математически мисии за Куба. Някои измислиха мисия до Марс, други за нови форми на енергия. Тяхното въображение беше безгранично. В края на часа всяко дете получи специална грамота. Това е удостоверение, че са способни да разбират сложни идеи, че са мислители, изследователи и създатели. В грамотата написах и едно важно послание, което искам да споделя и с вас. Науката не е нещо далечно и недостижимо. Тя е навсякъде около нас и с правилните инструменти и любопитство всеки от нас може да бъде откривател. Този проект ни показа, че няма такова нещо като твърде сложно за децата, когато ученето е представено като игра и приключение. Когато видят връзката между едно уравнение в тетрадката и откриването на нова частица, всичко се променя. Куба не просто ги научи да кодират, те се научиха да мислят като учени, да си сътрудничат като инженери и да мечтаят като изобретатели. Виждайки пламъчетата в очите им, докато решаваха тези задачи, и съм сигурна, че сред тези малки деца днес седят бъдещи инженери и иноватори. И моята работа е просто да им дам искрата, за да запалят собствения си огън. Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие до света на малките големи учени. От класната стая до границите на Вселената. Надявам се, че тази идея ви е вдъхновила да погледнете на образованието по нов начин. Не пропускайте и следващите ни приключения. До скоро!